Имаме достатъчно дърва, нали? Да бе, споко. Окей, аз да питам. Ей брат, майка ти да еба. Що бе, ако съм те направил? Сетих се за ония път как ме изостави в един замък. Имаш предвид We Were Here, нали? Същото! Да, беше яко. Да бе, друг път брат. Ела тебе да те изоставя, ако искаш. Окей, ама не наистина. Самата игра си беше много добра. Да, много. Какво ако се върнем? Още един път. И този път аз да те изоставя. Аре! Не, този път ще го направим. Заедно. Този път и двама да се тръгваме. Никой няма да бъде изоставен, окей? Добре, що ми казваш? Само да си ме излагал и ще видиш какво ще се случи.どんな試練ものもどんな予想ものも心もやむ一挙手へと続く走り出したらアンコントロール You are my station シャッターちゃんにしてくれないか餌を存分に食らい尽くして一生 make you cry your own river 甘いかするほど You are my special You are my special, we're special. Айде. Алло? Ало. Да, чувам те. Оха, ти знаеш как се чуваш? Буквално се че ако ми говориш от 20 метра. При мен се чуваш много силно. Тъй, какво имаш? Аз защото имам, знаеш какво виждам? Какво? О, не, ти току що проговоря. Виждам... Три тухли, които мога да ги мърдам. Нали, не да ги мърдам, да ги въртя. И на всяка страна има различна картинка. О, не. Имам иероглифи. Какви са ти? Чай малко, че бутоните са ми много странни. Значи имам чаша с пръстен, пипи с флагче отгоре и нещо като стол с топче отгоре. Какво беше последното?
Представи си маса, нещо като маса и отгоре има топче с плюс в него. О, да, на мен той вратата майче. Какво? Ами аз тук имам тухли, които мога да се ги въртя и значи първото нали е чаша, когато има ръце. Второто е онуй с флага отгоре и масата с кръгчето отгоре. Тъй. Тъй. И аз тези тухли си ги направих да са точно тези иероглифи. Обаче имам ръчка до тях и натиснах ръчката и нещо стана, обаче не знам какво стана. И аз намерих току-що една ръчка и цъкнах, нищо не става. Аз много натискам ръчката, ама нищо не става. Чакай малко, чакай, стой така, стой дай. Значи, намерих, имам някакви като... Чакай, как се казва той? Ковчези. И отгоре има символи на тях, нали, иероглифи. Обаче на някои места има иероглифи, обаче няма ковчези. Какво има на тези ковчези? На самите ковчези няма нищо, обаче над тях има нещо като решетки и по средата на дърво е изграфирана иероглифа. Ще призная едно нещо. Мислех си за съвсем друго нещо и не те слушах. Самоубийство. Добре, чай малко, колко иероглифа ти трябват? 3 минути. Окей, чай сега. Сега ще кажа тия, на които до тях има ковчежата. Да, бе. Значи костенурка. Тъй. Свещник с кръгчета. И? 4 малки линии с вълнообразна между тях. Да, той го няма на третата тухла. Ами не знам, правя различни комбинации, не чето и са. Ето, право е. Нова стая. О, тичета, брат. Нищо не те разбрах. Трябва ти чета. Окей, слушаш ли? Слушам. Dear B, I have never been as happy in my life when... Опа. I have never been as happy in my life. Then the moment I met you, and I am honored to receive your love and engage, exchange. I wish I could be with you forever. And the promise of your eternal love in very turning, but the sacrifice is too great. I cannot let you get through with this. I cannot let you destroy that strong, pure heart of yours. I hope you would understand the things I have done to keep you from making a mistake. I want you to remember me as I was on that summer night in the rose garden. I want you to remember I will always love you, and I want you to remember I will always be with you even when I am not in this earthly world. Виж сега, няма нужда да ми се обясняваш любов. Добре, аз също имам книга, която също е за Dear B. Обаче отдясно имам снимка с свещи. И на свещите има числа. Аз малко говорех, докато ти говориш, ти ще кажи. Първо самоубийца. Второ, има на тази книга, дето имам аз, също пише до Dear B. Обаче от дясната страна има снимка с свещи от числата 1 до майче 6. Имаш ли някакви свещи? Имам свещ. Еми... Оле, аз мога ги светна, я чай. Найс, давай. Добре, опитах всичките да ги светна, те са 6 и на последната всички изгаснаха. Добре, ама как са поставени тия свещи? В кръгче или какво? Кръгче, горе-долу. Не, смисъл, 3 от ляво и 3 от дясно.
Ама не знам откъде да го гледам. Ще го предположа, че... Защото тук има едни стъпала. Ще предположа, че това е ентранса. И оттам ще гледам. Тъй, че кое е едно? От лявата или от дясната страна? За мен е долната страна. Първата свещ, дето е с числото 1, е по средата между други две свещи, защото нали ти казваш, че са от едната страна 3, от другата 3. Да. Ми пробвайте и не знам. Добре. Тъй, кое е 2? Ами трябва да е... При мен е от ляво на първата. Тъй, третата? На другия ред в дясно. Дясната свещ. Тъй. Тъй. Сега тук малко не го разбирам кое е 4, да ти кажа. Предположи. На другото, на другите две дето са в дясно. И сега? И сега в ляво, горе. И? И трябва да ти останало само едно. Светна нещо, брат. Остана. Някакви килимчета почнаха да светят. И при мене, и при мене. Ти да говориш, да го аз говоря, бе, не ди да говориш, бе, чакай оранжевото да свърши. Значи, имам червено килимче. И на това червено килимче имам нарисуван илюминати с голямо кръгче в средата и много кръгчета около него. И мога да избирам някакви кръгчета около илюминатито за следващото ми действие. Интересно, и аз имам между жълто светещи килимчета някакви, обаче нищо не правят, просто светят. Аз имам червено килимче и жълто килимче с интересни, с различни иероглифи на двете страни. Аз имам само червено и синьо килимче, обаче нямам никакви иероглифи. И аз имам червено и синьо. Какво ти е на червеното килимче? Значи, имам някакво кръгче надолу с хикс. После имам някаква черта, която продължава нагоре. И представи си, че над кръгчето образува кръст, който е надолу. И от двете страни на кръста има просто европейското лого, нали? И... как да ти обясня сега той? Отгоре се представи си едно, че има като два свещника с кръгчета. Тъй направих нещо подобно на това. И сега синьото кръгче. Да, окей, значи виж. Те кръгчета, не кръгчета, те рисунки на твоите триъгълници, аз имам няколко избора и ти трябва да ми обясниш иероглифите, за да направя тази рисунка, т.е. да ги като пъзел. Добре, синьото килимче, какво виждаш? Защото предполагам най-долното виждаш... Добре, че... права черта... с... Окей, не е най-долу, излагах та. По средата виждаш едно, което се отива надолу, после продължава напред и пак отива леко надолу, нали? Да. Тъй, сега ми обясни рисунката. Значи, представи си, нали, дявола, нали знаеш каква пашка има с тръгълник отзаде? Да. Това е най-отдолу, след него е тази черта, дето ми описа. После като продължиш нагоре и става във формата на свещник отново и от двете му страни завършва с тръгълници. По средата стига и се образува кръгче с точка в него. О, брат! Стига и се образува кръгче с точка в него. О, брат, ти нещо гори. О, лата, имам иероглифи по средата на стаята ми сега. Какви са? Много са странни. Значи на едното има като ангелски крила, долу светкавица. Другото
Представи си като знак за безкрайност, обаче не е толкова кръгъл. Е пак хиксче, обаче с по-голямо око в него. И последното е риба. Аз току-що погледнах някакъв демон и той ми се смя в ушите. Мога да... Тук виждам някакви иероглифи, ама са много почти не се виждат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 3, 8. Имам 8 тухли. Аз имам 8 иероглифа при моя кръг. Добре. Кой ти е първи? Хубав въпрос, нямам никаква идея. Между иероглифите има просто една черта, която минава през всеки един иероглиф, докосва и отива към следващия. Обаче има две начални позиции. Да се пробвам освен да потръгна от една от чертите, нали, и да ти казвам последователно как минава. Да, кажи ми. Значи, риба. Тъй? Хикс. Хикс ще са с тръгълници отстрани. Тъй? Знака за безкрайност, който не е много кръгъл. Тъй? Той нещо, де ти казах, че прилича на правоъгълник, но не е точно правоъгълник. Тъй? Хикс и по средата малко око, дете двам се вижда. Тъй? Око и през него минава една черта. И пред последното и последното? Два хикса един до друг и светкавицата. Айде! Аз съм гений и ти си гений, всички сме гении. Какво стана сега? Браво, не знам, аз имам някакви стъпала, които може би са безкрайни. Не са безкрайни, имах няколко етажа, че сега ще ти кажа. What? Блокирано е. Втория етаж. И имам някакви иероглифи, които... Аз имам стая. Иероглифи, които... Беше оранжево и сега сигурно не си чул. Тъй, влизам, стъпала, тук е блокирано втория етаж. И имам кръст с иероглифи. И на всяко квадратче трябва да такова може би иероглифа за правилното и те ще ми се отвори стена. Аз съм заключен в стая. Олеле, аз ще умра. Ако не повързаме, ще умра. Добре, какво трябва да направя? Аз не знам. Значи пред мен има като ковчег и отстрани имам като купчета. И тия купчета трябва да ги сложа отгоре на ковчега. Трябва да избера едно. Човек, стъпалата ми са махат и ще умра от сла. Окей, махна ти някак си, браво. Нямам никаква идея ако направя. Олеле, ако го направиш още един път, защото сега стъпалата ми са махат едно по едно бавно, а ти сега накара 10 стъпала да се махнат наведнъж бързо. Повтори какво трябваше да бъде? Най-горното е тръгълник, който гледа надясно. Намерил. Тъй, Омон. Под тръгълника има компас. Чакайте със следващата стая.
триъгълника. Намери ли? Да, чакай. Какво трябва да направим? Чай, търся купчето, секунда. Кое купче? Кажи ми, аз ще ти го... Нали викаш, че под триъгълника има компас? Ти ми отключи втората баракадация. Какво е третото? Ами, всеки кръст е различен. Най-горе е петоъгълник, после по-долу е триъгълник, който гледа надясно, от негово ляво има компас, който гледа наляво, и от дясно на триъгълника, който гледа надясно, има триъгълник, който гледа наляво. Моля? И под триъгълника, който гледа надясно, има квадрат, и след под квадрата има петоъгълник, който гледа... Ще гамбълно, ще пробваме този куп, защото нямам никаква идея. Побързай му. Стана ли? Ами, не стана. Окей, ще пробваме това, айде. Тъй, как са ти наредени купчетата на тоя? Нямам кръст, просто са наредени, имам две от дясно, 3 през средата и 2 в ляво. Добре. Най-долното купче трябва да е триъгълник, който гледа на... Да. После над него е компас, който гледа нагоре. Да. После трябва да е триъгълник, който гледа... Добре, ще пробвам той, мисля, че е той. И не. Да, не е той. Ще пробвам той. Чао! Значи, чай първо да ти кажа, имам книга, която няма да я чета, защото е твърде дълга и ще умра, ако я чета. И имам някаква ръчка, която ако е обърна, просто свети туито. Мисля, че тази ръчка я ползваш, за да ми отвориш стаите, защото аз имам няколко стаи, в които трябва да вкарам тия купчета. Сега. Паси. Нали, триъгълник, който има до него още един триъгълник, компас и два петоъгълника. И квадрат, който не докосва триъгълника. Да разбирам, че не е станало. Не. Стига, не е правилно. Фак. Да пробвам ли пак да гамбълна? Давай. Ние сме много тъпи за това. Може би. Няма може би. Добре, разбрах. Надявам се. Окей. Избери се на купче. Готово. Тъй, на този купче има ли триъгълник? Има. Има ли два триъгълника? Има. Има ли компас? Има. Има ли квадрат? И два петоъгълника? Има. Това е. Окей. Явно не е било това. Може би всички са еднакви. Чай Саша бе. Да, всичките са еднакви. Окей. Поне вече знаем какво трябва да правим. Разкри ми твоя Genius, моля те. Окей, слушаш ли ма? Не. И като
Силно, представи си в този час във Вазов, който имахме, дет рязахме и лепихме неща. ДПС ли какво беше? Така. И? Не беше ДПС. Беше онуи. ДПС? Да, нещо беше. Домашен бит и техника. Да. И сигурно, че това е купче или зарче, което можем да такова. Така. И можем сега да сгънем ъглите и да го направим като купче. Примера за това... И слушай Слушам това. И долното, най-горното, т.е. по средата сигурно, че е той, което трябва да гледа. Тъй, че е лесно. Окей. Разбрах. Ако го направим сега, заради твоя genius, ще те почерпя. Окей, бъди готов да ме черпи. И последното е... Гледаш ли? Слушаш ли ма? Слушам. Значи, това е много трудно да ти го обясня. Значи, петоъгълник, който има петоъгълник до него, два триъгълника и квадрат, има и компас, който не докосва този петоъгълник, който ние гледаме, ама не докосва петоъгълника, който е главният петоъгълник, който ние искаме да открием. Брат, нищо не разбрах. Окей, ще бъда много по-детайлен. Ти сякаш не беше... Ще бъда още повече. О, майко ми. Окей. Искаме да видим триъгълник. От триъгълник, който до него има компас, петоъгълник, квадрат и още един триъгълник. Обаче, този петоъгълник трябва да докосва... Трябва да е отдолу. Трябва да е отдолу на триъгълника, който докосва тези четирите. Значи, слушай внимателно. Значи, този търси триъгълник, който до него има компас, триъгълник, квадрат и още един петоъгълник. Ако тези ги докосва, трябва да видиш един петоъгълник под този триъгълник, който докосва тези четирите. Браво! Ти, значи, слушаш ли ма? Значи. Да. Окей, значи. Брат, аз не съм, буквално съм прав и взимам това много сериозно. И, значи, търси триъгълник, който до него има два петоъгълника, още един триъгълник и един компас и този квадрат трябва да е отдолу на главния триъгълник, който да докосва четирите купчета, които са два петоъгълника, един триъгълник и един компас. И под този триъгълник трябва да има квадрат. Значи пак да ти го кажа. Триъгълник, който до него има триъгълник, петоъгълник. И под този триъгълник, който докосва тези четирите купчета, трябва да има квадрат. Браво, остана последното. Слушаш ма, значи, петоъгълник, който докосва два квадрата, докосва още един петоъгълник и един квадрат. И купчетата бяха петоъгълник. Shut the fuck up! Fuck. Грешно! Пак повтарям, петоъгълник, който е да кажем отгоре. Окей, чай малко почивка.
Чай направят. Едно, две, три, Да направиш лице, бе? 5, 6, 7, 8, 9, 10, ミステリー、ストイモノ。これはなんと興奮することでしょう。彼のスピードと筋肉は観察するしかありません。彼の感情的な反応は彼の体内を無限のタンパク質エネルギーが流れる状態に抱くだけです。この状態ではミステリーはその強さと大クセオによって感情的にスパパワーを与えられ、彼を最強であるだけでなく圧倒的な不死心に待ちきます。Готов съм. Готов съм да обяснявам. Значи, искам да намериш купчи с триъгълници, които са на противоположните страни, т.е. да не се докосват. И искам да намериш петоъгълник, който да не докосва другия петоъгълник, и компас, който да не докосва квадрат. Тоест, триъгълник на триъгълник, петоъгълник на петоъгълник и квадрат на компас. Слушаш ли ма? Да. Значи, искам да намериш триъгълник към петоъгълник, триъгълник към компас и квадрат към петоъгълник. Пак ти казвам, за да не забравиш: компас към триъгълник, другия триъгълник към петоъгълник и още един петоъгълник към квадрат. Браво! Само ми кажи кога ме слушаш. 弁霊、パスポトガディアン。彼らは本当に面白い人だよイン。他の人と違って彼はアルカかもしれないが経験はレイフです。自分の見つかれた状況をすか早く理解する能力により必要な場合に迅速に行動できるようになる。彼はこのようなシナリオを何度も経験しており、今回のシナリオで彼を倒すつもりはない。彼は本当に特別な人です。Искам да намериш компас към петоъгълник, още един петоъгълник към триъгълник и един квадрат към триъгълник. Пак казвам да не забравиш. Браво! Браво, много сме добри, бе. Без грешка! Ало? Какво има пред тебе? В момента има ръчка. Само. Моля? Аз обърнах ръчката, какво стана? Ой, добре, че поне чек. Окей. Има басейн от лава. Исках да тествам дали ще умра. An unfortunate accident. Не мисля, че беше unfortunate, мисля, че го направи нарочно. Не знам, отивам да пия вода. What? Uh-oh. Става, бе, какво става? Аз съм в кухнята, пия вода! Помощ. Държа гребло. Не знам, при мен една стана се затваря към мен, аз не знам какво да правя.
Умирай там, брат. Ти не си го чул. Сега стената мъртва. Не. Окей, аз се контролирам с това гръб. Ясно. Имам някакви щитове с символи на тях. Браво. Мога ги гледам, но не знам какво да ги правя. О, what? Аз такова някаква брадва, човек. Никаква идея. Под тия щитове имам такова, нали ги знаеш тя рицарските армори и как просто седят за декорация. Да, знам, тъй. И имам под щита такъв, който държи брадвия щит. Аз имам... Охо, знам какво трябва да правим. Да, и аз ме. Дай ти говори, аз ще държа стена. Значи, имаме на щита опусум. Как му обличен рицар? С бяло. Не, като оръжие. В дясната си ръка има меч. Какъв му е меча, защото аз имам няколко избори от... Отдолу има 3 шипчета. Какво има? 3 шипа има отдолу на... Бариерата мърда и то доста, да ти кажа. Ами, аз се опитам да намеря тъйто. Меча, ама не мога да намеря. Какви 3 шипчета от... Добре. Да почнем с друг рицар. Не искам. Добре, значи от острата част просто продължава надолу, нали? И към дръжката имаш като 3 шипа, които се показват. Да, намери го. И стои в дясната му ръка. Нашия дя... Негово дясно. И какъв му е щита? Няма щит. Добре, кажи ми на лова. Прекъсна и каза сек. И може би каза секунда. Значи, на лъва пак има... Значи, пак има меч. Обаче шиповете му не са този път от острата страна, а от тъпата страна. И пак му е в дясната ръка. И отгоре на самия меч си представи, че не е точно като меч, а е като брадва. Екстендва се като брадва. Обаче после се свива надолу и става като меч. Той намери го. Пичагата му светят очите вече. Фламингото. Чемал. Или орела. Тако. Добре, ама че е малко за лъва, като го направи той на то му светнаха очите, обаче на опусума не му светнаха очите. Да, после ще го правим, може би грешно оръжие съм. Добре, значи, за фламингото, щъркела. Има като бухалка с шипове отстрани. Това? Да, в дясната му ръка. Готово стана. И Последно орела. Значи, той има щит и щита му е като Хикс. Представи си го като Хикс.
и седи на дясната му ръка. Това ли е? Има и меч. Те кажи. Значи, меча, представи си от тъпата страна, като започва меча най-отгоре, до острото има като дупка на него. На тъпата страна има дупка, до острието. И за опосума сега. Окей, направи се той и сега стана опосума, да. Той не е толкова стръм, да ти кажа, между другото. Да, не е. Значи, пак ти казвам, дълъг меч и отдолу, като стигне близо до дръжката, но от острата част има като 3 шипа, които се подават, а от другата, от тъпата страна, има една голяма дупка и една малка дупка. И му седи в дясната ръка. И през стената. Али се? Не ми казай. Олеле. Тъпия меч падна през дупките на той и може би сега няма може да го таковам. Чай, ще видя. Не, всичко е точно. Стана ли? Аз не видях дали стана. Изи. Той беше най-лесно. Буквално да. Тъй, сега. Имам червена ръчка. Това не ми хареса. Не, аз имам картини. Оф. Какви картини? Християнски се момче. Ама са на цари и на някакви идоли. И мога да ги разбърквам, което не е много хубаво. За мене. Да, имам картини. Такова, икони, някакви подобни. Какви са ти? Значи първата, майко ми, най-отляво, отгоре е царя, отдолу е някакъв, дето е набучен и просто в сърцето му са му забили меч. Мъж е, нали? Не знам, някакъв с пухкава косичка е, може да е жена. Ама оръжието ми опише. Оръжието, разделя се на 3 части, нали, двете от страни са мънички шипчета и по средата има нещо като камък, златен. И по средата червено на камък. Какво? Омон! Оф, брат, то не може да обяснява. Окей, знаеш какво не разбирам? Какво? При мен тук е картината, обаче не мога да я сложа поради някаква причина. Ало. Да. Какво не разбираш? Защото аз тук сега мога да разменям картините, обаче не мога да таковам. Да ги сложа, мога само да взимам, но не и да слагам.
Три картини ли са? Да. Окей, разбрах какво трябва да правим. О, ама ти шо, не ми време. Ама е лесно. Окей. И отдолу какво е? Отдолу, фонтан и цветя. Какъв фонтан ме пич? Има фонтан по средата долу, нали? И отстрани има цветя. Как изглежда фонтана? Оф. Да, намерих го. Втората картина каква е? Значи, отгоре има рицар с брада и шлем отгоре. Мисля, че е златен или сив шлем, не съм сигурен, защото светлината е много тъпа тук. Има ли лъв? Да, има на бронята лъв. На каската имам пред. Май, много е трудно да видя, светлината е много лоша тук. Да, има. Чай. Аз имам два рицара, брат. Един е с бронзова такова. Другия е с силвър. О! Бронзов шлем има. Окей. От средата какво е? Пак такъв рицар с шлем, който има крила отстрани и е мъртъв от стрели. И има бяла брада. И долното какво е? Дървета. Имам много с дървета опиш. Елхи, май, елха. И последното. Последното е пак рицар с сива броня. Има животно по средата, няма никакви животни на костюма. Има златни точки отстрани на раменете и брада. Окей, чакай. На къде гледа? Нагоре или към камерата? Тоест към тебе имам предвид. Моля. Не виждам, не се вижда. Викаш, че няма животни никаква на бронята му. На чест плейта имам предвид. Няма никакви животни. Брадата му е дълга. Ами по-дълга от на предишния. Стига му, да кажем, до гърдите. Той в средата какво е? Средата е жена, която лежи от лявата страна с руса коса, цветя на главата и в ръката си държи кървав нож. А отдолу? Отдолу има дървета без цветя, без листа. Той нацени ръчка. Не ми дава. Окей, може би нещо гръсно съм направил, може би съм използвал другия рицар, който е буквално identical с другия. Пробвай. Рицара надясно или наляво гледа? И двата рицаря гледат надясно. Окей, я ми опиши всичките и ще кажа дали е вярно или не. Добре. Чай, може би краля да се обърка на първото, най-ляво. Дали може? Не знам, имаш ли различни видове крале? Имам два краля.
Добре, значи, моя крал е с корона на главата, бронзов армор, отстрани на рамената му има сиви камъни. И гледа много злобно. Тъй, опиши средата. Следващия рицар, който има като лъв долу на малко има пишмани, и страни има сиви камъни. И брадата му няма злобно. Тъй, давай. Тъй, сега. Другия рицар е с сива каска. Има отново лъв и задни. Почни от сега средата. Значи, наляво. Жена с... Мисля, че женато й може да може. С пухкава коса, кафява, която е наръгана с нож. Колко е голям ножа? Или е меч? Прилича на меч. Краля ми гледа грешната страна. Чай, рицара наляво или надясно гледа? Кой е рицар? С дългата брада. Надясно. Ясно. Найс. Fight for the king. Destroy the enemies. Моля. Моля. Fight for the king. What the fuck? Destroy the enemies. Виждаш ли нещо? Ти чу ли го той? Да, чувам го. О, не. Ами... Значи сега, да ти пиша какво имам. Имам някаква минигра, подобна на шах. Но не е точно шах. Ти виждам тъд тебе и енемитата си са камъни. Къде ме виждаш? Какво ме виждаш? Току-що мръдна нещо, нали? Да, аз мръднах нещо. Окей, сега наляво, оп, напреде. What? Какво правиш в ти, бе? Уби го е той тук, дет съм аз. Къде отиваш, бе? Не, назаде. Назаде, ела при мен и уби тос. Аз не знам ти къде си. Окей, твоето човече да е едно надясно. Те. Още едно. Още един път. Сега дай две назаде. Браво, сега ела наляво. Ляво. Напред. Наляво. Make them weaker. Storm the towers. Окей. Окей. Ой, двете едновременно ли ги таковаш? Сега едно... Не, върни, не! Сега наляво, още един път. Напреде. Още един път напреде. А, не. Ве. Добре, дай назаде. Дай едно надясно. Напреде. Наляво сега. И сега напреде. My sons, attack the gates. Тъй. Напреде. Наляво. Напреде. Напреде не можеш ли? Добре, дай наляво. Дай напреде.
Дай едно надясно. Какво? Какво? Не ми дава. Добре. Дай напреде. Надясно. И сега спами напреде. Трябва и двамата едновременно. Фак! Ти камъните виждаш Is ли? near. Фак! Брат! Трябва да мисля. Дай едно напреде. Дай едно наляво. Още един път. Напреде. Фак. Дай напреде. Дай едно надясно. Окей, дай едно напреде. Не. Окей. Дай назад. Напред. Едно наляво. Назад. Наляво. Напред. Бро! Омон! Victory! Wait. This was a trap. My sons! What have I done? Ко направи наше? Ти какво виждаш? Олеле! Какво става? Ти не дей да го правиш, брат. Не дей, ако ти го правиш, не дей. Виждам те, бе. Погледни нагоре. Да, видях та. О, не. Видя ли го другия? Кой е другия? От другата страна на мене. Едно чер. Същия. Аз трябва да ориентирам. Имам някакво хиксче. Ориентирай, ма. Добре, излез от там и продължавай напред. Да, там. Ясно. Стой. Те продължавай. Влез вътре. На другата страна. Давай до края, после като влезнеш стои надясно. Отиде по средата. Значи излез, давай от тук, точно. Така. Продължавай. Пак е същото буквално да ти кажа. Обаче имаш време, трябва да се бързи. Да не се трапнат нея за тебе. Давай напред. Влез вътре. На другата страна. Давай. Не. Добре, но... Така, влез вътре. Не там. Ясно. Вляво. Добре, ти виждаш аз къде трябва да ходя? Да, виждам, нали? Аз това ти казвам. Или аз не говорех? Последните 4 секунди нищо не са. Да, забравих окито. Окей. Виж какво ще направим. Аз ще продължавам просто напреди и ти викаш просто, ако не кажеш наляво или надясно, аз просто ще продължа напред. Окей. Ляво. Пак забравих за окито. Аз на мен ми трябва лупа, човек, аз стои не го виждам. Чай малко. Чай, стой го да се ресетне.
Окей, намалих си field of view-то, сега ще мога да виждам по-добре. Давай. Дясно. Не. Ляво. Така. Дясно. Дясно. Зад тебе. Наляво. Наляво. Наляво пак. Давай, напред. Ляво, дясно. Ляво. Къде е Хикса? Аз Хикса не го виждам. Аз Хикс не видях. Зад тебе. Забикаляш. Наляво и наляво. Дясно. Давай. Ляво. Напред. Моля. За теб. Ляво. Дясно и напред кръг. После вляво и напред. Нагоре, да. Влез тук. Вляво? Не. Той беше много. Да, той е последното, което стигнахме сега. Втория изход наляво. Давай, втория изход. Напред. Надясно и кръг. Надясно. Обърни се. Давай. Наляво. Кръг. Наляво, надясно. За тебе, давай. Наляво. Надясно. Кръг. Наляво и напред. Сега стой малко. Давай наляво. Завий пак наляво. Надясно и наляво. Вътре. Ао, файде! Какво виждаш? Така. Имам някакви стълби. Чакай малко. Още имам стълби. Тъй. Ся. О. Дали ще умра? Лава се покачва. Брейк. Какво трябва да направя? Аз тук имам купчета, които мога ги въртя и да ми показват тип иероглиф. Да. Имам символи тук. Добре, да ти кажа ли трите? Давай. Значи, имаме Сатурн, обаче с два пръста. Два такова. Чай. Окей. Нищо, значи. То ти ги въртиш и аз ги... ти ги въртиш за мене също. Търси илюминация. Намери ли илюминация? Да. Това е, да я знам. Чай, я ги мърда и да ги разгледа. Че аз нищо не мога да правя. Ела тука. Тука тези двете. Тях мърдаш ли ги? Да. Какво трябва да бъде?
Разгледай стаята, не знам. Я мърдай тези долни. И... Добре, виж, дай, мърдай горните докато не ти кажа. Давай, аз ще ти кажа. Дай ти. Дай сега долното. О, човек, нямам никаква идея. Я мърдай тези двете от тука. И са три. Са три. Какво? И са три. Мърдай там. Аз нямам нищо в стаята. Аз нямам нищо също в стаята. Е, тогава защо каза иллюминати по-рано? Какво? Аз нямам. Holy shit! They picked Mundo! What? С нищо не мога да интерактувам. И аз. Какво и ти можеш да мърдаш тя? Той, че мога ги мърдам, тя нищо не означава. Означава минаване на нивото според мен. Ти имаш някаква ръчка, нещо като цяло. Имам стрелка много... Оле! Тъпия ми стол. Чай малко. Тъй. Знаеш какво трябва да направим, май? Какво? Познай. Никаква идея. Познай. Шум. Don't get that. Какво? Разбрах! Какво се разбрал? Те ще обясня. Така, Ончо, искам да ме слушаш внимателно. Слушаш ли ме? Слушаш ли ме? Да. Бра. Да, слушам. Какво имаш надгоре? Ей тука. Иллюминат. Какви иллюминати? Какъв е триъгълника? Нагоре е триъгълника. Те, всякакво имаш отдолу. Виждам две кръгчета с хикс. Те, всякакво виждаш. На второто ли? Да. Квадрат с такова линия вътре. Линията откъде е отляво надясно? Диагонал. Значи отгоре надолу. От такова... Не, абе... Такова е, брат. Северозапад към юго-исток. Не, обърках! Северо-запад към юго-исток. Да, аз правилно казах, what the fuck. Тоест настрани, добре. Да не би чертата случайно да е като половин квадрат. Не. Добре, всякакво имаш. Наотдолу. Два триъгълници без главите. Тоест, като ромб. Два ромба, които са обърнати. What the fuck, чакай. Нещо тук грешно сме направили. Иллюминатите пълен триъгълник ли? Да. Да, значи сме го сбъркали като цяло. Добре, кажи ми сега какво имаш на първото, надгоре. Хикс и над хикса има кръг. Повтори какво е хикс и... Хикс и над хикса имаш кръгче. What the fuck, аз нямам такова нещо, чакай. Окей, чай да си го пиша. Добре, ти го мръдна. Обаче беше като фантастичната шесторка, началото на филма,
как онзи, не знам, ама главният герой играеше с едно малко... Беше в, нали, малка уличка и играеше, нали, роботи срещу роботи за пари. И неговия робот беше оно и малкото човече. И дет се обръщаше лицето към добро и зло. И можеше да... И то беше от магнити. Той беше, на той мязаше. Да. Ама вместо... Обаче е един голям магнит и се учи 4 малки ръчички. Разбрах следващото. Квадрат с две линии. Тъй, всякако имаш. Факен, как се казваш ти, бе? Абе, представи си два триъгълника без глави. Т.е. да са, да, обаче да са в да са едно в друго. Тъй, сега отсам, на другата страна ми кажи какво имаш. Имам английско U и българско P в едно. Тъй. И долното е 90 градуса от дясно и горе. И има едно кръгче в долу ляво. Hello! Той не мога да разбера само как трябваше да го разберем без помощ. Да. By the way, чай малко, ние сме заедно. Асансьор. Не дей. Не, виж има стълби тука. Обичам стълбите. What the fuck се случва? Чао. Чао, мак. Бах ти балкански асансьор, брат. Ти ми асансьора в къщи. What the fuck, аз какво трябва да се? Оф, имам иероглифи, брат. Чакай бе. Тук има бутон за асансьора. Майко. Виж, ей тук има бутон. Да, горе и аз имам същия бутон, между другото. Еми, изпращай ми го де! Като стигнеш, майко ми. Давай, добре, давай, бързо. Оле, вали сняг. Let it snow, let it snow, let it snow. The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we got nowhere to go, let it snow, let it snow, let it snow. Давай. Найс. Аз съм от друго място. Не. Здравей. Чай, стой. Имаш там някакво гребло, за какво се използват? Намерих ръчка. Я викни асансьора. Оу, шит! Няма никой.
Качи се отгоре на асансьора, ако можеш. Давай, викай му. Сега ако си на моето ниво, не дей да слизаш, ще чакай. Ръчка. What the fuck? Сега. Паднам! Yes. Не знам, може би не трябва. Значи, ако сме двамата на асансьора, той ще тръгне да пада. Добре, махай са. Чао. Ай бягай, а те не те искам да виждам, Краставичка. Да, давай. Такова и греблото, давай. Ама аз? Ей! Връщай се веднага! Веднага се връщай! Не, кой... Тъпо брат, тъпо ти е, Майя. Тъпо, Майя, Мале! Всичкото това само за да остана така. Много ясно. Как се чувстваш, Изоставен. Продъкшън. Има кредит. Оф. Знаеш Виктор какво? Ван Fuck you. Делбелт. Не, няма. Fuck you. Няма. Да, има. Знаеш какво правим сега? До края на видеото ще бъдеш с детски глас. Що? Ей тъй. Бас, как ме изостави. Не. Сякаш ти не ме достави първи миналата игра. Аз от да знам, че те ще стане. Ясно да знам, че те ще стане. Ти си знаеш, брат, ти тръгна да излизаш като аз на върта кръчката. Такъв, знаеш точно какво щеше да стане. Total Mayhem Games, браво, добра игра. Браво, Total Mayhem! Поздравления! Евархиора. И тук бяхме, Да. И тук бяхме. Най-накрая приключих с едитването, сега мога да се пребера вкъщи да гледам смърфовете. Йипи! Надявам се, че нищо няма да се появи пред мен и да провали този момент. Ти трябва да се баваш. Коста. Ти не си сериозен. Аз съм сериозен. Бакъп файловете. След като ме изтрил, дадох целия си фокус на това да се прехвърля в бакъп файловете. И сега заради тази една твоя грешка ти ще загубиш и ще трябва да ме едитнеш. Все още мога да те изтрия. Така ли? Може и да е така. Може и да си прав! След като изтрих видеото на Forever, съм забравил да изтрия и бакъп файла. Така е успял да се върна. Но нещо не е наред. Системата не ми позволява толкова лесно да го изтрия като преди. Трябва първо да затворя файла, за да мога да го изтрия. Това е лесна работа. Въпросът е защо това толкова се неуверен. Нещо се е променило в мен. Нещо не е наред. Всичко е точно. Мъртъв си! Съжалявам, Токедар. Съжалявам, че не можеш да си тук. Но дори не съм ядосен, че не си. Просто се чувствам толкова прекрасно да съм жив.
Може би някой ден ще се видим, след като те рекорднат. Но за сега съм само аз. През файловете и видеята ти, аз единствен трябва да бъда едитнат. Измислена техника. Изпълни като администратор. Нещо не е наред. Сега ще ме едитнеш ли най-накрая? Явно нямам друг избор.